Уважаеми дами и господа, за мен е изключително приятно да присъствам на територията на Република Северна Македония и с колегата господин Локвенец, генералния директор на Македонските железници, да вървим ръка за ръка по подготовката и изпълнението на проекта от страна на България, направление северно-македонската граница, изграждането на тунела на Деве Баир и включително да съдействаме на македонската страна при подготовката на бъдещите изпълнения на проектите и се надяваме през 2025 година да бъде приключен проекта както и от българска страна, така и от страна на Северна Македония, за да може през 2025 година да направим пътуване между двете столици на двете държави, като в частта на българската територия ние вече сме готови с проектната разработка до гранична гара Гюешево и в рамките на следващата година ще стартираме всички проекти по изпълнението на отсечката от Радомир Гюешево, включително и обектите от София до Радомир, което значи, че ние през 2025 година, най-късно 2026 година ще пуснем влак до Република Северна Македония и пожелавам успех на колегите при изпълнението на техните проекти. Благодаря.